Здравейте отново! Аз съм доктор Комицки. Вие сте отново с моята рубрика Открито за пластичната хирургия. Темата на днешното видео е компютърната симулация по време на консултацията за операция ринопластика. Няколко основни пункта искам да засегна в презентацията си, които са важни да бъдат отбелязани. Те са в отговор на запитвания на пациенти. Първата точка е защо се налага да има такава компютърна дигитална симулация. Това е в повишеното търсене на операцията за ринопластика и подчертаното желание на пациентите да имат определена представа за това какво би се получило след операцията за пластика на техния нос, какъв би бил резултат. Дигиталната или компютърната симулация е съвременно улеснение, чрез което ние успяваме да обясним детайлите в всеки един аспект на ринопластиката, да обясним какво точно смятаме да правим, какво се налага по време на операцията, какво би дало като резултат, разбира се, съобразявайки се с изискванията на пациентите. Тогава можем добре да съставим плана. Можем да обясним какво трябва да се получи. Това е едно средство, което е подходящо да покаже дори някои неща, които трябва да бъдат избегнати. Тоест, визуализацията дори на проблемни резултати е подходяща. Тоест, можем да колаборираме добре с пациента. Като цяло, другата точка, която искам да засегна е, че предлагайки тази услуга, ние успяваме да направим образ на бъдещия резултат, който в нашите ръце общо взето се получава на 90-95, дори и повече процента след операцията. Тоест, компютърната симулация, дигиталните промени, които правим, за да представим един бъдещ резултат, са вследствие на цялостната практика и това, което знаем и можем да свършим на хирургичното поле. Това е много важно да се знае и общо взето това е ключа към успеха, към гаранцията за това резултата ви след операцията да се приближава супер максимално до това, което сме обсъждали с вас като пациенти и сме визуализирали. Може би ще възникнат и други въпроси относно тази тема. Чувствайте се свободни да ги зададете, да дадете подсказки, за да може да я обсъдим, за да дам някои разяснения спрямо това, което имам натрупано като опит и знания през годините. Така че това е за сега. Заповядайте на консултация, за да видите как се случват нещата. Благодаря ви и до скоро!